Представяме ви една чудесна двоетажна къща под наем в село Рогачево. Спокойно и оживено място, само на около 25 минути с кола от Варна и на няколко минути от красивите плажове на Албена и Кранево. Къщата е с площ от 120 квадратни метра и разполага с двор от 250 квадратни метра, предназначени за лично ползване. На първи етаж ще ви посрещне просторен дневен тракт с кухненски бокс, идеален за семейни събирания и гости. На същото ниво има баня с тоалет на перално помещение и удобна тераса, на която може да пиете сутрешното си кафе. Тук ще получите комфортен дом, далеч от шума на града и близо до най-хубавите плажове. На втория етаж са разположени две уютни спални с излъз на тераса, от която се открива морска панорама. Първата спалня е родителска. Село Рогачево е добре развито с магазини и целогодишно живеещи хора, което осигурява спокойствие и сигурност. Местоположението комбинира чист въздух, природа, бърз достъп до морето и град Варна. Втора спалня, която може да се ползва като детска стая или кабинет. Втора баня с тоалетна. Къщата е оборудвана с всичко необходимо за удобно целогодишно живеене. Има климатици във всяка стая, посуда, спално бельо, съдомиална, сушилня, които правят ежедневието ви по-лесно. Дворът е истинско предимство на този имот. Разполага с батут, малък детски кът, перфектен за семейство с деца, както и барбекю зона за приятни вечери с приятели. Има градинска маса с столове, където можете да релаксирате. Свържете се с нас, за да получите повече информация и да запазите оглед.